Ние българите имаме една много лоша черта. Винаги за нашите неудачи, за нашите неуспехи, ние обвиняваме околните. Никога не търсиме вината в себе си. Ние обвиняваме и нашите преподаватели и учители за това, че не са ни достатъчно добре подготвили за влизане във висшите учебни заведения. Дали това е така? Вие ще видите от материала, който ние сме написали. И така. Клас, стани. Клас мирно. Има ли отсъстващи? Ням? Павилионке. Павилионке. Извади тая ръка от устата, бе, моите мъжи. Извади я, бе. Какво? Нахакала я до лакътя вече. Какво вадиш? Нафта ли вадиш? Ефтин бензин ли точиш? А? Камиончо, пусни я, бе, моето момче. Пусни я, бе. Какво мислиш, че не виждам, а? Какво викаш, датка днеска е без цайчо, бе. Недоскив. Скив. Айде, удари си шамар, да не идвам, аз да ти го ударям. Самосваля, слез от прозореца. Слез веднага от прозореца. Момичета се свършиха физкултурата, няма какво да зяпаш. Задзяпал се нашия вече. Долу да не види. Примерно, има ли отсъстващи, няма ли отсъстващи? Има ли отсъстващи, няма ли отсъстващи? Аз колкото пъти влеза в този клас, те нещо липсва. Онен ден липсваше черната дъска. Няма се очуда някой ден, ако липсва и класната стая. Аз не мога да разбера. Его и това. Его, бе. Фътчо тъп Панчев, цялото му величие. Добър ден, бе. Аз добър ден. Дал ти Бог добро. Аз ако фана някое дърво. Ти къде ходиш до сега, бе, моите умце? Бях на едно място, падна ми тирантите. Не мога да ги извадя. Ти хубаво, че не си се стопнал целия вътре. Аз се лъзнах. Ами опрях в раменете, иначе ще да потъна. Не се смей. Ти можеш без глупост, а? Можеш. Сай си на място. Аз съм дежурен. Оле Боже. Дежурен съм. Оле Боже, той пак дежурен. По член 64. Не ти ли омръзна, бе, моето момче? 6 месеца да висиш на дъската дежурен. Бавно ми тече мандата, бе. Така ли? Я ми кажи, не се смей, казах. Кажи ми, има ли отсъстващи, няма ли отсъстващи? Вчера имаше 4. Поради гъста мъгла загубили на къде училището са дръднали в берерията, ги намеряме 2 кашона. Чуваш се какво говориш? Препаднали. Не, чуваш се какво говориш? Какво общо има вчера с днеска? Че днеска ще пада мъгла по физика, бе. Така ли? Аз съм включен на 2 пъти. Питам те, в моя час има ли отсъстващи или няма? Днеска няма, не можа да падне мъглата. Не се смей, казах. Аз имам чувството, Панчев, че ти не знаеш аз какво преподавам. Хубава работа, не знам. Вие продавате. Аз не продавам. Пардон, препродавате. Аз нито продавам, нито препродавам. Че ви ще умрете от глад, бе. Не се смей, аз преподавам. Повтори го. Преподавате. Така, какво преподавам? Вие преподавате по той. Да, по онуй. Онуй го взехме ние, Аз преподавам по литература. Литература. Защото... Кажи ми сега, в часа по литература има ли отсъстващи или няма? Днес няма. Това е. Това е в самото начало се казва. Днес часа по литература отсъстващи няма. Няма, днеска... Значи отсъстващи няма. Цял час ще изпитвам. Че няма ли да каталясате, бе? Не се смей. Смейте се, а? А това, че сме края на срока? Че да не идва сега, ние го чакаем на друга дата, той ще се изтърси. Ти не се обаждай. А това, че сте нацвъкали 2 до 2? Че да не се ги цвъкаме ние. Виж са, говорил на, виж са, ти си първия, виж са. 7 двойки. Че малко ли са, бе? Аз тебе питам, малко ли са? Малко ми. Малко ли? Добре, щом са малко, от тебе почвам. И някой му подсказа, аз 2 на целия клас. Кой ще подскаже, всички сме от мъглата, бе? Добре, Тапанчев, тишина казах. Кажи ми, Тапанчев, какво имахте за домашно? Не имаме домашно и то много убаво, ама тати го изпи. Моля? Сърфош! То съде нафта, дет не е пило, ама гледам варела с нафтата и той взе са бландика. Тапанчев, питам те, какво готвихте за домашно? После сърми с бял сос. Тя баба ги завива и не довижда горката, че вместо да сложи ориз в сърмите, сложила на тати барута, той авджия. Аба лапнем сърмак гръмне. Трябва да ти кажа, че минирахме. Тапанчев. Ме викахме сапьори. Тапанчев, питам те, темата по литература, която дадах миналия час, коя е? Не дзяпай там, няма нищо написано. Имаше кой го забърсал аз. Темата по... Не ми се обаждай, момиченце. Не ми се обаждай.
Много знаеш, като излезеш тук мълчиш като... Пържена цаца, бе. Слушай, шамандуро, темата по литература е... Еде? Ама аз като ва гледам, май и вие не я знаете, ама искате да ва подсетя, нали? Добре, да кажем, че и аз не я знам. Ти я знаеш, кажи да я знаят всички. Айде. Част от ден ще я знам. Добре, повтари след мене. Давай. Аз ще дам. Така ще дам, ще хвъркнеш. Да, пък. Глей го. Темата по литература е... Българската поезия... Българската така... Извор... Така... Извор... Извор, да... На това, хайде... На това, на българската поезия, извор на белоногата. Да. На краконогата. Въздух под налягане. Ама имаше някакъв извор. Българската поезия е извор на патриотично. На патриотично, да. Патриотично Вдъхновение. Що щеш да издъхнеш? Вдъхновение. Така. Айде сега. Българската поезия е извор на патриотично вдъхновение, да. Айде сега, помисли малко, разбъркай си чарковете в тавана, подреждаш мислите, отпусни се, спокойно, Тишина, вашия другар ще говори. Тишина, казах, не се обаждай. Сега, в нашата, дали така литература, нали, в такова сега, нали, така, как, нали, така, в нашата литература, нали, както почетахте, нали, все пак така, нали, в нашата литература, да ще почва така, нали, сега, той е написано в така... До кога мислиш да гнявиш? Не мога да захапя. Слушай, не ме карай аз да те захапя. Не мога да захапя. Не ме карай аз да те захапя, казах. Помисли малко, почни. Сега... Отначало. Това го каза. Така, да го повтаря. Не го каза. Давай нататък. Браво. Се пише в куплети. Така ли? Да, специално нашата литература, пък да, хайде. Пише се в куплети. Сериозно? Да се чудиш просто. Да. Така, пише се в куплети, защото така, като че ли въздейства на слуха и на зрение. Да, на тебе очно ти действа. Така. Продължавай. Мисли като говориш. Така, по едно време в България, по едно време, нали, се срещало тук, там е турско робство. Да, чат-пат. От време на време, нали? Така, не е било така, нали, населено, нали? Казах ти мисли. От време на така, нали? Не говори глупости мисли. Сега, тя в България била нацепена, накъдрена на планини и долини. Да, била фризирана на съсон. На съсон. Как съсон? Тапанчев, мисли, бе. Казах ти да мислиш. Мисли като говориш. Най-високият поет, например, нали, в нашата литература, в нашата си литература е Христо Ботев, нали? Така ли? Да. Той е родом от Калифорния. Калофер. Боже, знаеш ако те почна? Бъркам ги двата щата. Ма ти знаеш ако те почна, какво ще стане, а? Ще извинявате сега. Знаеш ако те почна? Ще извинявате. Знаеш ако те... Да ме ударите в главата, защото ще следвам. Боже. Добре, айде. Добре, моето момче. На пътливия нерв. Добре, айде. Лей се словото Панчево. Айде да видим докъде ще докажеш. Той за първ път предсказва изпращането на изкуствените спътници в небесата с думите "Спътник си ми вилки в душата" и поканил Каравелов. Поканал Каравелов да станат са космонавт. Да. Ма представи си, той взел, че не отиша. Насъбрала му се работа с самодивите и тук и рекал, къде ще вере, бе? Боже, къде ще вере, бе? Не се смей. Се отказа. Не се смей. Смейте се, нали? Смейте се, бе. Смейте се. А това, че ще изпуснем съревнованието с 11-тия клас, въобще не ви интересува, не ви касае. А това, че имате забележка по трудово учение, пак не ви касае, нали? Утре, който ми дойде с 3 кг желязо, без 3 кг желязо и едно менгиве, да му мисли. Не се смей, казах, момчета дойдат с ръкоделието, сини, червени и оранжеви конци. Ще шиеме кавьорчето, ловец с хрътка, лови път падъци. Ясно ли? Ясно ли? На какъв бот да го карам? Не, ти ще го фъкаш. Аз ще го фъкам. Ще накарам тебе цял кипровски клим да избордираш. Добре, айде, продължавай. Така. Продължавай да види докъде можеш да стигнеш. Така, продължавам, нали? Сега, той извикал така, тия с словата извикал, "Хляб или свинец?" Нарочно ги извикал. Така. Нарочно ги извикал направо. Що? Защото така, да дразни турците и със свинец, защото те дели свинско. Ага. Направо нарочно
точно ги извикал. Така. Така. Сега, следващия път по височина Иван Вазов, нали? Да. Така. Иван Вазов. Той в своя роман една българка от два байоца, той е дал в плуващо положение. Плуващо положение. Тя приплувала изкръското дефиле на брус с майзер на рамо. Да, и за една картечица на другото. Две картечници, значи те тежки картечници. 60 кила, бе, как? Сериозно? Следващия път... Чакай. Его, имате забележка и учителя по физкултура. Той жив ли? Кой жив, бе? По физкултура, т.е. физкултурника, защото вчера не беше разположен, кашляше малко. Тапанче. Мислимо, момченце. Мисли през това време. Не ме гледай така като теле. Утре, който ми дойде без бели шорти, да му мисли. Вчера всички момичета са играли по ансузи. Всички утре с бели шорти. Ясно ли е? Моите са от басма, бе. Моля ти се, аз няма да се очудя, ако твоите са от тензух. Тензуха ме прозира, виждат ме с записките. Така е. И не държат ластик, тензуха не държа ластик, сулват се. Че оня ден скачаме на козата, я фръкна във въздуха, аз се приземих по фантазия. Че всичките ми видя автобиографията, че една бемка имах и не я видя. Айде без глупости, давам ти последна възможност. Снимай, какво ще говориш? Така. Следващия поет по височина той е Гео Милев, нали? Гео Милев, така. Той героично описал героическия български артилерист Поп Андрей, който с топчето си от Салкъм замяргал градовете Стара Загора, Нова Зеландия, къде мога две? Нова Загора, така, Сарамбе и Метковец и до Чикаго и назад. Обиколен билет си взел човека да ги разгледа. Така, следващите поети, които искам да позасегна... Стига! И тия достатъчно ги засегна. Тия направо ги съсипа. Ти ги умори, бе, тапанче. Ма може ли такова нещо, бе, моето момче? Може ли, бе? Аз направо ти се чудя, бе. Аз се чудя ти, ако завършиш, къде ще отидеш, какво ще правиш? Че аз съм се ориентирал, бе, тати се ориентира вече. Какво се ориентирал? Ще следвам хирургия. Оле, Боже! Да. Оле, майко! Оле, хирургия! Сърдечна. Сърдечна хирургия. Там ще влечем къса плъка, бе. Да, бе. Така може. Някъде месар може да стане. Месар. Отдел патология, бе. Къв месар? Отдел патология. Патология. Мисли си патологичен случай, бе. Патологио. Аз не мога да разбера. Родна реч, о майна сладка. Реч на баба, мама и на татка. Сядай си на място. Сядай си. 2. Септе.